Има едно място на този свят, където пролетните мъгли обгръщат зелените върхове, а в долините под тях забравени крале почиват във вечните си покои. Място, където слънцето осветява чезнещите руини на погубени империи, а дивите гори още шепнат за стъпките на могъщи войни, крачили из тях. Земя, в чието недра са скрити златни съкровища, земя на магии, изоставени светилища, на пролетни цветя, на малки потоци, превърнали се в могъщи реки. Място събрало в едно свръхестествена симбиоза на драматизъм, красота и величие. Сред неизбродими планини, плодородни равнини и стръмни брегове, планински селца и градове. Място, което може да ви очарова или изненада, което да познавате и да откривате отново всеки ден, малко по малко. Това е България.